Под мотото «Спортни по природа» стартира кампанията за 2019 година, по време на която Албена ще бъде домакин на над 100 национални и международни събития, сред които 5 европейски шампионата по тенис на маса, тенис на корт, футбол, хокей на трева и петанг. Албена се нарежда сред най-елитните спортни селища в Европа благодарение на отличната инфраструктура и инвестициите в подобряването и през последните години, което позволява практикуването на повече от 40 вида спорт за хора от всички възрасти. През 2019 година се навършват и 50 години от създаването на курортния комплекс. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.